Да. Какво става, моите момченци? Нещо стана ли? Да. Нещо стана ли? Ела, моите момченци. Ела, моите момченци. Да спася. Ела. Ето, освободих ти пъти. Ама не бе, Цеци, деца казва едно Не искаш здраво да излизаш нещо. ли сега? Ела при мен. Ела при мен. Чакай, не го хапи. Да. Ела. Спасих ти, приятеля. Чакай, трябва да спася. Ела. Ела. Чакай, спади това. Спасих те, бре.